Първият от тях е липсата на втори сериозен източник за финансирането на българските филми. В момента в България съществува един единствен източник за финансиране на български филми. Това е държавната помощ, която се разпределя от Националния филмов център. Българските продуценти срещат големи трудности при това положение да затворят бюджетите си. Непременно в нашата страна трябва да се създаде втори източник, втори фонд за подпомагане на българските филми, за което обаче се изисква много сериозна политическа воля. И аз много се надявам, че новото правителство, което ще бъде избрано през май тази година, ще се заеме сериозно с този проблем, че ще намериме там тази политическа воля. Друг важен, голям проблем в нашата страна е разпространението на българските филми. Проблема се състои в това, че на практика в България, освен мултиплекси в големите градове, няма кина. Преди промените в България е имало над 3000 киносалона, кинотеатри. Днес те са по-малко от 20. Повече от половината от населението на нашата страна няма достъп до кина. 3 поколения млади хора никога през живота си не са били на кино. Сами разбирате, че това е много голям проблем и това е проблем, който е труден за решение. Ние правиме различни мероприятия, пътуващо кино. София Филмфест също така се опитва да разпространява български филми не само в София и не само по време на фестивала, и в другите градове в България, където има кина. Но разбира се, че това не е достатъчно и това не е генерално решение на този проблем. В България съществува традицията на така наречените читалища, културни домове, каквито има в цялата страна. Много от тях са в лошо състояние, но има читалища, които са и в по-добро състояние. Аз мисля, че една възможност за по-генерално решение на този проблем е да помогнем на мрежа от читалища, на мрежа от тези салони, да се снабдят с техника, позволяваща показването на филми и постепенно да се създаде една мрежа от кинотеатри на тази база. Както споменах, в България, в големите градове, в моловете съществуват мултиплекси и те всичките са дигитализирани на съвременно ниво. Но както навсякъде по света, така и у нас, мултиплексите показват предимно блокбастър, американско кино, и там е много трудно български филми да намерят своето разпространение. В София, освен мултиплексите, има едно кино, което наскоро се снабди с нова модерна техника, с възможност да се показват филми на DCP. Това се случи с помощта на Националния филмов център, но е единичен случай. Но ние нямаме ресурс да снабдим всички тези малки и по-малки кина, да им помогнем да получат такава съвременна техника. А държавата, за съжаление, поне до сега не предвижда никаква програма и финансиране за дигитализацията на кината. След, може би, максимум 2 години, по всяка вероятност, филми вече няма да се разпространяват на лента. Това означава, че тези малко кина, които са останали в България, ще престанат да съществуват, ако не се намери решение на този проблем.
Това е труден въпрос, защото ситуацията в различните страни в Европа е толкова различна, че много трудно могат да се правят сравнения. Разбира се, че българската филмова индустрия е част от европейската. Разбира се, че ние се опитваме да правим филми на европейско ниво, да ги разпространяваме на европейско ниво и това нерядко се удават. Български филми участват в много фестивали, не само в Европа, в целия свят. Но такива проблеми като дистрибуция, като кинопоказ, като ниво и система на финансово подпомагане, важни проблеми за дейността на Националния филмов център, разбира се. Те са толкова различни поради различните условия в страните, че са трудно съпоставими. Много важно за българските продуценти и за Националния филмов център са копродукциите, например. Именно поради липса на сериозен втори източник за финансиране, нашите продуценти са принудени да търсят кофинансиране и отвън. Аз споменах вече, че копродукциите за нас са много важни и немалка част от българските филми се продуцират благодарение на копродукции с някои доста страни от Европа, Германия, например. Но ние имаме и добри отношения с нашите балкански партньори и там също много активно, интензивно се правят копродукции. Македония, Сърбия, но това са също като ние в България малки страни, с не много средства за подпомагане на филмовата индустрия и затова на нас ни се налага все пак да се обръщаме и към по-големи, по-мощни кинематографии, за да търсиме там копродукции.